Учението на дисциплината на децата и почитането на родителите ви. Възпитавайте детето в пътя, по който трябва да върви. И когато остаре, няма да се отклони от него. Притчи 22:6. Родители, ето, децата са наследство от Господа и неговата награда е плодът на утробата. Псалом 127:3. Който щади тоягата си, мрази сина си, а който го обича, го наказва на време. Притчи 13:24. Страха от Господа има силна увереност и децата му ще имат прибежище. Притчи 14:26. Наказвай сина си, докато има надежда и не щади душата си за неговия плач. Притчи 19:18. Глупостта е вързана в сърцето на детето, но жезълът на поправянето ще го отдалечи от него. Притчи 22:15. Не въздържайте порицанието от детето, защото ако го биете с тоягата, то няма да умре. Ще го биеш с тоягата и ще избавиш душата му от ада. Притчи 23:13-14. Тоягата и изобличението дават мъдрост, но дете, оставено само на себе си, засрамва майка си. Притчи 29:15. Поправи сина си и той ще те успокои, да, той ще даде наслада на душата ти. Притчи 29:17. И всичките ти деца ще бъдат научени от Господа и велик ще бъде мирът на децата ти. Исаия 54:13. Който обича сина си, го кара често да опипва пръчката, за да се радва на края на него. Който наказва сина си, ще се радва за него и ще му се радва сред познатите си. Който учи сина си, наскърбява врага и пред приятелите си ще му се радва. Дори баща му да умре, той все едно не е мъртъв, защото остави след себе си подобен на себе си. Докато беше жив, той го видя и му се зарадва. И когато умер, не скърби. Той остави след себе си отмъстител срещу враговете си и такъв, който ще отвърне с милостта на приятелите си. Който прекалява със сина си, ще превърже раните му. И червата му ще се тревожат при всеки вид. Кон, който не е счупен, става упорит, а дете, оставено само на себе си, ще бъде своеволно. Разглезете детето си и то ще ви уплаши. Играйте с него и то ще ви натежи. Не се смей с него, да не би да имаш мъка с него и да не скърцаш със зъби накрая. Не му давайте свобода в младостта му и не намигайте на глупостите му. Наведете шията му, докато е млад, и го бийте по страните, докато е дете, за да не стане упорит и да ви бъде непокорен, и така да докара скръб в сърцето ви. Наказвай сина си и го карай да работи, за да не би неприличното му поведение да бъде оскърбление за теб. Сирах 30:1-13. За деца, почитай баща си и майка си, за да се продължат дните ти на земята, която Господ твоят Бог ти дава. Изход 20:12. Сине мой, не презирай наказанието от Господа. Нито се умоявайте от поправянето му. Защото Господ наказва когото люби, дори като баща сина, в когото се наслаждава. Притчи 3:11-12. Притчите на Соломон. Мъдър син радва баща си, а безумен син е тежестта на майка си. Притчи 10:1. Слушай баща си, който те е родил, и не презирай майка си, когато остарее. Притчи 23:22. Деца, покорявайте се на родителите си в Господа, защото това е правилно. Почитай баща си и майка си, която е първата заповед в обещание,
за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Ефесани 6:1-3. Почитай баща си с цялото си сърце и не забравяй скърбите на майка си. Помни, че си роден от тях и как можеш да им въздадеш нещата, които са направили за теб. Сирах 7:27-28. Слушайте ме, баща си, о, деца, и след това правете, за да сте в безопасност. Защото Господ даде чест на бащата над децата и утвърди властта на майката над синовете. Който почита баща си, прави умилостивение за греховете си, а който почита майка си, е като човек, който трупа съкровище. Който почита баща си, ще се радва на децата си. И когато направи молитвата си, ще бъде чут. Който почита баща си, ще има дълъг живот, и който е послушен на Господа, ще бъде утеха за майка си. Който се бои от Господа, ще почита баща си и ще служи на родителите си, както на господарите си. Почитай баща си и майка си с думи и дела, за да дойде благословение върху теб от тях. Защото благословията на бащата установява домовете на децата, но проклятието на майката изкоренява основите. Не се хвали с безчестието на баща си, защото безчестието на баща ти не е слава за теб. Защото славата на човека е от честа на баща му и безчестната майка е лукав за децата. Сине мой! Помогни на баща си на възрастта му и не го наскърбявай, докато е жив. И ако разбирането му отпадне, имайте търпение с него и не го презирай, когато си в пълната си сила. Защото спасението на баща ти няма да се забрави и вместо греховете ще се добави, за да те изгради. В деня на скръбта ти ще се помни и твоите грехове ще се стопят като леда в хубавото топло време. Като изостави баща си, е като богохулник, и който разгневява майка си, проклет е от Бога. Сирах 3:1-16. Ако дисциплинираме децата си, те ще плачат сега, но ще се радват в бъдеще. Ако не дисциплинираме децата си, те ще се радват сега, но ще плачат в бъдеще. Децата са бъдещето на страната ни. Но ако ще остарят без дисциплина, какво ще е бъдещето на страната ни? Всички лоши навици на възрастен са тези, които не са били коригирани или дисциплинирани, когато е бил просто дете. Трябва да отглеждаме деца, които се страхуват, обичат и се подчиняват на Бога. Взех парче жива глина и нежно го оформяше ден след ден. Дойдох отново, когато минаха години. Беше човек, когато гледах. Той все още носи онзи ранен импрес. И никога повече не мога да го променя,